И така, обратното броене започна и само след няколко дни официално ще бъде открито Европейското първенство по футбол. В Евро 2024 ще се включат 24 отбора, а за вас, зрителите, ние, хората в Нова, сме ви подготвили ексклюзивни телевизионни студия и богато онлайн съдържание. Сега аз точно нищо не съм подготвила, но по колегите от спорта, Велислава Миланова и Борис Мотавчиев, много неща са ви подготвили. Здравейте, радвам се, че сте тук. Добро утро. Привет, добро утро. Какво е вълнението? Знам, че в спортния свят всяко европейско първенство се очаква с огромно нетърпение. Вие като едни от основните лица, които ще гледаме в нашите спортни студия, как се чувствате седмица преди голямото начало? Вълнуваме се и ние много, тъй като за мен това е дебют. Мисля, че и за Боби на европейско първенство. Ще водим част от студията тук от София. Ще бъдем и на част от мачовете в Германия, на най-емоционалните точки това лято, можем да кажем, защото европейското е едно от дългоочаквано събитие за всички фенове на футбола и всички, които се интересуват от спорт и всички, които с нетърпение очакват горещи мачове и горещо лято. Твой дебют, с какви емоции го посрещаш? Първо да занимавам зрителите с малко странични теми, да благодаря, че изобщо съм тук, тъй като имах известни проблеми с пристигането. Радвам се, ще си тук. Да, шегите на моите колеги за колата могат да приключат, тъй като тя ме предаде в толкова важен момент. И извън кръга на шегата да благодаря на хирурга ми Борис Младенов за това, че изобщо пък съм на работа тази седмица, но пък това е странична тема, няма да занимавам допълнително зрителите. Разбира се, че дебюта е дългоочакван и за мен и в крайна сметка говорим за едно първенство, което не сме гледали в тази му нормална форма от 8 години, тъй като предходното се отложи с една година, проведе се нетрадиционно в 11 държави, по принцип се концентрира в една, както ще бъде и сега. Германия е доказала и преди, че е фантастична в организирането на подобни форуми, така че вярвам, че и за мен индивидуално това ще бъде дебют на подобен форум, но пък вярвам и, че на клубно равнище съм се постарал достатъчно до сега, за да съм спокоен. Боби, сигурен съм, че всички наши зрители в момента не искат да чуят нищо за европейското, а да чуят как си, особено след поздравите ти към хирурга, всичко наред ли? Да, всичко е наред. Щом съм тук? Да. Към Веско Василев да кажа, болничният ми е реален, това, че съм го пуснал и сега съм тук, не означава, че много че не съм става все по-интересно и по-интересно. Вели, твой интерес към футбола от кога датира? Как избра точно, да кажем, тази игра, в която знаем мъжете, като че ли повече си мислят, че разбират? Аз не съм съвсем сигурна, затова ти кажи. От съвсем мъничка в моето семейство се гледаше всякакъв спорт, естествено футбол приоритетно, като най-популярната игра и най-интересният спорт с баща ми, с брат ми. Винаги съм била пред телевизора. Даже си спомням, че от малка питах какво е засада. Не разбирах първоначално. Доста пъти баща ми е обяснявал. Разбира се, от тогава до сега правилата много се промениха. Аз бях така спрях свободен удар. Също дълго време се чудих какво. Вероятно и за това съм питала, но това е преди доста години. Оттам всъщност затира интереса ми. След това аз съм бивш спортист, учила съм в спортно училище с футболисти и след това е в Национална спортна академия също с колеги футболисти, така че интересът ми наистина е голям. Просто изключително много харесвам играта, макар че се счита не толкова за женска, въпреки че вече стереотипите доста се промениха и женският футбол в световен мащаб набира все повече популярност. Така че любовта е от съвсем мъничка до ден днешен. Преживяла съм първенството в Штатите през 94-та. Свидетел съм на този великолепен успех и никога няма да го забравя. Боби, при теб, аз знам, че ти си тренирал футбол. Как премина към спортната журналистика? Когато не можеш да си в спорта, по една или друга причина, се стараш да си до него. Аз си спомням още от детската градина, имам съзнателни спомени за конкретни отигравания на вратите там, които ме държат и наистина, когато можеш да си толкова близо до спорта, даже на моменти да бъдеш дори вътре в него, тъй като ние отразяваме с Вели български футбол, което ни дава възможността да бъдем заедно с тези момчета и от националния отбор, да не издавам какво ще чуем след малко. Това са хора, които ние познаваме, те са до нас и се чувстваме като част от тях и вярвам, че и те чувстват подобно нещо. За нас личи си в отношенията. Сега времето ни приключи, но пък аз ще ви питам още нещо. Кой ще спечели европейското първенство? Първи залози ще направим тук и след това, като свърши европейското, ще видим кой от нас тримата е най-близо до целта. Аз бих дала прогноза за Франция, въпреки че не съм фен на Франция. Аз обожавам бразилския футбол, но залагам тук на европейското на французите. Ти? Аз съм в много изгодна позиция, тъй като моят футболен идол е Зинедин Зидан и като такъв аз след него започнах да подкрепям френския национален отбор.
отделно, че той просто е най-добрият, така че подкрепим Домитър. Аз пък ще заложа на Албания, защото толкова ми мъчно за този отбор, в каква група попадна с Италия, с Испания, с Хърватия. Аз на тях ще им стискам палци. Можеш и на грузинците също, които за първи може. Път се класират. Добре, значи за на два отбора залагам аз. Само ти казвам, че съвсем скоро с българския национален отбор бяхме в Албания на гости на албанците и не ги подценявам. Добре, разбира се, стискам им палци. Сега предстои да видим футболист номер 1 на България, Кирил Десподов. Според вас някога ще играли на европейско или на световно първенство, да или не? В нашия съзнателен живот. Да, стискаме палци. Разбира се, и то с българския национален отбор. В крайна сметка така цел е поставена. Увеличават се повече отборите, така че кой знае, ако ги увеличат до всички, тогава ще участваме. Много ви благодаря, ще ви стискаме палци и ще гледаме с огромен интерес студията. А сега Кирил Десподов пред Мирослав Арабаджиев.